рязането на ръце и крака далеч не е основната цел на това бойно изкуство. Кидото е пътя на хармонията, как да постигне хармония с партньора, как да постигне хармония с себе си. Тренировките се провеждат вечер. Всичко това е съобразено с работното време на желаещите. Тези трудни времена на криза хората се обръщат към себе си. Колкото и да се цели хармонията, битките с мечове си остават едни от най-атрактивните. Подходът към тях е доста смирен. Ние го изучаваме като част от традицията на самураите. За нас са важни стъпките, позициите и начина на мислене. За средно ниво трябват поне 2 години усилени тренировки. В същото време липсата на турнири по айкидо пречат на хората да си сверят часовника. Много от тях трудно преценяват колко добри са всъщност. В началото беше чисто забавление, като студент започнах, но в последствие някакси това се превърна като част от живота ми извън залата. Историята на Стефан се повтаря сред всички решили да се запишат. Важното е обаче те да са постоянни, за да достигнат истински желаната хармония.